на странното време. Не знам кога ще е така. Ще ви държа в течение, тъй като аз самата съм в голяма изненада. Да, не липсва слънцето, като че ли слънцето не може да излезе. Добре ли си, Яи? И това, сега ще ви покажа какво си хапва Ралия. Сега ще ви покажа какво си хапва Ралия след зеленото смуче, защото няма да повярвате. Добре, може ли мама да приключи тогава? Значи, нейният избор беше от, ето вижте това, домати с грозде. Оказа се комбинацията от сладички чери доматчета и тръпчиво грозде не е никак лоша. И така, ние продължаваме нашата разходка. Сега ще ви покажа, мисля, че ще успея да заснема слънцето. Ще спра за момент камерата. И така, около нас се наслаждаваме на хората, които се чистят градините. Това също важи за физическа дейност. Разхождане, чистене на градината, каквото и да е, само да е физическа дейност. Така не забравяйте сурова храна и движение на тялото всеки ден. И така, важно е движение на тялото всеки ден. Не можем всички да сме екстремни. Възхищавам се на хората, които са много ян в техните спортове, но има и хора като нас, които сме по-ин хора, които обичаме по-галищите и нежните, но важно е физическите упражнения всеки ден. Това е от мен за сега и до съвсем скоро ще ви държа в течение на нашето време поне. Да си на голф игрището, може да е физическо упражнение. Въпросът е да намериш себе си в това какво ти харесва най-много. И оттам да тръгнеш напред. Всички тези неща за промяната, които говоря, трябва да влагаш на 100% от себе си, да го правиш с удоволствие. Така работи само системата. Да ти идва отвътре. Началото има този момент, точно сега не е момента, не ми се прави. Никога да не играеш с тези мисли в главата си, да ги игнорираш. Това, което прави аз. Игнорирам негативните мисли, които извинения за време, извинения за обстоятелства, за средства, за живота не е това да се извиняваме и да се оплакваме. Животът е да го взимаме на максимално. Обръщам камерата, за да ви покажа. Това е кръстовище, което трябва да пресекте и да спре камерата за момент. Находката, която току-що открих, това са купини. Да, мамо, секунда. Всичко това. Ями, ями! Но, мами, това са към къщите на хората. Ние продължаваме напред. Хайде, продължаваме напред. Има много форми на физически упражнения. Преди мъничко се виждаше океан от другата страна, но пак ще го покажем. Хайде! Това е днес нашата площадка, нашият плаж. И сега вече всичко разбирам. Това са колите, които виждаме по улицата, които сега са извадени и всеки може да мине, да се разходи, да разгледа. Пак може да бъде физическо упражнение. Ние отиваме на плажа. Какво ли е морето сега на фона на тези цветове? Но ето сега минаваме през люлките първо и отиваме после на океана.
страхотен отлив на водата. Това от вчера. Ако сте гледали моето видео от вчера, колко беше придошъл океана, това е днес. В момент да оставим всичките си неща, да се събуем някъде. Вау! Вау, вау, вау! Това пънче, вчера бяхме до него седнали, ето на това, където са хората. До там беше океана. Вчера това беше под вода. Много е красиво. Важно е наистина да ходим на места, които ни зареждат, които са наш заряд. И да сме избирателно пропускливи за това, какво ни харесва. Това е само за една вечер. Това е невероятно. Раче. Да, 오, 차고. A barnacle stone. Wait, do you know what they call these stones? Как? Do you know what they call these stones? Как? I call them barnacle stones. That's what I call them. Без извинения за възрастта. За пореден път. И ще продължавам да говоря за това, че ние не живеем живота си ограничен във възрастови граници и каквито да е там ограничения. Ние го живеем в прогресия. Какво още ни очаква за напред? Вървим напред, прогресираме. А хората зад мен по карта си определят маршрута, по който ще карат колелет. За това говоря, че ние идваме в различна форма, с различна мисия, изграждаме различни характери, но идеята е да правим най-доброто, което можем и да правим най-доброто, да следваме мисията си в живот. Какви неща ми идват на ум днес, въпреки това време. Да, това е от много заряд на плажа.
Само за момент се разконцентрирах и спрях да гледам Рали и виждам това. Този човек взима първи уроци. Мисля, че това е падълинг. Не знам на български как е точно. Това е максималната светлина, която мога да дам. При нас е 2 часа след обед. Ханах 5, само взех 2. It's a gecko. I won't touch it. Watch out, that one, the big one bites. Oh. Huh, why? I don't know. Why? I just don't want it to get out. What touched it?